Здравейте, вие сте пациент в простатния център на Национална онкологична болница Дева Мария. Кажете ни как мина прегледа? Перфектно мина. Доктор Щерев много добре се отнесе. В смисъл такъв, бързо, качествено. Сега ми каза да се пусне едни изследвания. Просто за собствено спокойствие, но за него нещата добре са. На 61 години съм. И нямаше нищо страшно много в прегледа? доволен. Не, всичко мина много добре, много готино, много приятно. Човека така, много отзивчив. Просто екипа на урологията е добър. Предполагам, че целият екип на цялата болница е перфектен. Много ви благодаря. Всичко добро ви желая и да. Как протече прегледа в простатния център? Много добре. Много внимателно беше доктор Щерев и колегата му. И съм доволен. Какви са следващите стъпки? Предполагам, ще се върнете утре. Следващите стъпки с контакт по телефона, след като излязат резултатите от прегледите, които дадах са кръв, урина. И сега искам да кажете на всички мъже, че няма нищо страшно в този преглед. Да, аз даже щях да се откажа, обаче жена ми настоя и така. Здравейте! Вие сте на вторичен преглед в простатния център към Национална онкологична болница Дева Мария. Споделете ни как мина първият преглед. Първият преглед, хората бяха двама доктора, обраха ми внимание и съм доволен за това за втори преглед. Посъветвайте мъжете, че всъщност няма нужда да се плашат и че няма нищо страшно в този преглед. Да, на колеги съм го казал това нещо и се надявам, че да дадат. При вас всичко е наред, предполагам? Да, и резултатите са добре на този етап. И за втория преглед ще каже какво ще продължаваме или ще правим нещо и така.